детска игра. Върху тротуара, разчертан за подскачане с драматичен финал. Дай си ми куклите, над ти парцалките. И всяко дете, смъртно обидено, в противоположните ъгли потъва. Един ден, а той беше пролетен, и ти така прибра внезапно косите си. Взе си своите устни от моите, блъсна съня от очите ми. Срита моите думи, почакай, защо? Грабна дългите си бедра и с остри крачки развлака улицата на две. На другия ден децата са пак на тротуара, играта е стара, безсмъртна. Защо не идваш? Вече толкова години подскачваш върху тебеширените квадратчета. Иван Радоев.